Здравейте хора и добре дошли в новия ви канал. Днес ще играем Stumble Guys. Там, както ви казах, и в FIFA и в Stumble Guys не съм добър, просто защото не ги играя толкова. Аз повече игра на лаптопа ми на Fortnite, но не знам как там да снимам и да качвам оттам. Затова, ако знаете вие, ако имате канал, напишете ми в коментарите. Да, тук това според мен не беше нужда да го правя, защото просто според мен старата Stumble Guys беше много по-хубава. Аз играя от доста време. Наистина доста време я играя. И да, това най-не ми хареса, защото просто не знам как да ги мина. Да, и по-добре да играя на това, което е много по-хубаво. Блок Даш. Проблемът тук е, нали, то няма как да няма, обаче тук според мен играят тези хората, играчите, които са най-добри. И да, ето той. Но според мен, ако само това му е спешъл емоута, няма да ми е толкова труден. О, има и супер пънч. Аз за сега ще играя по-сейф. Не. Е така малко ще се таковаме, че... Да, добре. Да, я купете, що съм с този скин. На аз някой по-хубав. Ами защото просто този много го исках и ето този скин, ето този ето с този и Фокс и лисицата, те са ми топ 1 скиновете. А иначе тези просто и ето този също много ме кефи, падна ми се от рулетката. Този също ме кефи, но просто събрах за него. И затова го взех, тогава го исках, но това са ми топ 1 скиновете просто. Ще поиграем малко ранкет. Не знам обаче как да мога да намеря на телефон някакво приложение за обработка. Изтеглих си CapCut, но там не знам как да си ги слагам в галерията, така че да... Така че да мога оттам да ги обработвам и директно да ги качвам. Иначе вчера ще да има един шорт от CapCut, нали, обработен, обаче просто не можах да го направя заради пинка. Абе, тия тук що не ги спомня.
Да. Беше много, но... Той всъщност май оцеля. Да, малко така. Според вас тези пасове, които ги направиха, кефитливи или обичахте повече старите? Според мен старите бяха много по-хубави. Да, пак имах реклама и за това не можах да... О, 2 кутии сега ще забие ли? Добре, няма. Добре, този го взехме. Да. И от тези фотостепове, дето са така са знаменца, ето този не знам. Буквално аз нямам нито един с държа. На Мистер Бист горе-долу ме кефи, ама пак. Това мисля, че го даваха безплатно за Коледа, а този аз си го използвам просто, защото ми харесва. От анимациите, да, нормалната, Victory, Celebrate, тези тук, Fighting, Cranky, Gameflex, Samba Dance. Ето този горе-долу. Не, този не става за победа. Този по-скоро става да се кефиш на някой. И да, за това използваме този за Victory седно. Седно, че отварям шампанско, за това, че съм победил. Ето това на Тетрис. Яко е, да, ама... Ей, това ми харесва. Кендама. Straight through the heart. Да, нямам толкова много скинове и танци и емоти, но не всеки може да има. Ако знаете кой е Манкело, един от най-добрите играчи на света на Stumble Guys, той е вкарал не знам си колко пари в тая игра. И има много скинове, играе 24/7. Това не можахме да го спомняме. Той има супер пънч. Пак ми скочи. Майко, то как скача? Сега ще видим колко ще скача. Само да му отворим. Няма да ти се... Няма да... Да, просто фактически имах само този Special мод, но и ето този също така, и ето този, който го отворих от една кутия. Иначе само този си го бях купил и като видях, че имам 150 ability case, си купих сърчицето за 50 и обувката за 150. Просто защото... Просто защото нямаше какво да ги правя. Събирах за волейболната топка, ама разбрах, че няма смисъл. Не. То е за малко.
Ама, просто това с лабиринта ми е трудно. Иначе, да, добър беше. Той е май българин. Не знам. До тук ще приключвам с това видео. Хора, надявам се да ви е харесало. Ако искате още такива, пишете долу в коментарите и да, хайде, чао!